Усмивката означава здраве. Тя показва чувство на щастие, позитивна емоция, вдъхновение и самочувствие. Твоята усмивка е наша мисия и, разбира се, работната ни визитка. Здравей! Аз съм доктор Мисак Топчиян и съм основател на дентална практика Актив. Имам широко профилна, професионална зъболекарска практика с опит от над 10 години и съм участвал в множество международни курсове и семинари. Нещото, което ценя най-много в нашата практика, са стотиците недоволни пациенти. Обичам работата си и съм щастлив да виждам бляскавите резултати, които постигаме. С екипа ми в дентална практика Актив вече няколко години работим в сферата на естетичната стоматология, като фасети, коронки, бондинг, както и сферата на имплантологията и ортодонтията. Аз и моят екип сме на твое разположение, за да ти помогнем да намериш най-правилното, ефективно и дълготрайно решение за твоя личен случай. Ще се радваме да се запознаем с теб и да ни разкажеш повече за твоя персонален казус. Всички се усмихваме на един и същи език. Когато се усмихваш ти, се усмихваме и ние. Очакваме те в дентална практика Актив.